И здравейте хора, ние сме Брато с видео, а вие сте добре дошли и не сте добре дошли в нашия общ канал с моят приятел Виктор. Здравейте хора, аз съм Виктор, вие нашия гейминг канал и днеска той играе Майнкрафт. Новата версия. Подписвайте на канала. Лайк, сабскрайб, готи коментар. И днес, както виждате, ще играем 1.21.8 версията на Майнкрафт. Така, този свят го махаме. Така. Командите да не са включени или... Айде, добре ще ги включим. Пишете дали искате да направя стрим на Майнкрафт. Може. Така, ще кръсна пак оператор с видео. Но без микър видео. Да. Без чест, да може да е така. Нормален свят и сега Enter. И се създаваме света. Между другото може да ми лагне играта, защото компютъра ми не е мощен. Той е средна класа. Сега ще имаме какво ще направим. Така. Къде сме сега, нямам си представа. Има тук пилета при нас, кокошки, мукошки. Така. Първото нещо, което трябва да правим, малече, как ми бъга в новите версии. Мале ужас. Леко. Така. Първото нещо, което трябва да направим е да се вземе малко дървеняк. Извини си, но си ви само едно, останалото си глава, ти да не можеш да го вземеш. Не. Викторе, няма да ми командваш деня в Майнкрафт. Напротив, няма да ми командваш. Хора, гласувайте дали Виктор иска, дали в следващото видео иска да ми командва деня в Майнкрафт. Което ще бъде ужасно! Напишете да! Напишете не! Ако напишете да, ще ви оставяте все в коментарите. Не, Виктор, няма да ми командваш деня. Да, пробвайте да ти го командвам. Мяре да пусни пост, ама като после. Ама ти командвам. Хора, сега ще направим нещо, в което никой ютубър или ютубърка не е правил. Докато снимам това видео, Виктор да пусне един пост, в който докато снимам да ми командва деня в Майнкрафт. Докато снимам. В момента? Да. Абе, добре, да го направя. След няколко минути. Аз предполагам, ще си направя крафтинг тейбъл, за да може Виктор да не ми предсака деня. Сега ще си направим и едни инструменти, като една брадвичка. Овче обърках. Така. Това се праша. Бам. Така. Мале, хора, не гласувайте с да, защото направо Виктор ще ми Не го направя за първи път. Какъв първи път е? За първи път. Мале, това ще бъде ужасно. Вие имате ли си представа колко играм да ви командват деня в някоя игра? Предполагам, че нямат. За това го правим за вас, хора. Да. Така, Викторе, тук има крави. Добре, аз тук мога да подреда нещата. И като гледам, има и водопад. Абе, я да отидем и да го запушим този водопад, че ме дразни вече. Дано всичко работи. Хора, за малко ще отидем на креатив. Нарочно. Пак. За малко отиваме на креатив и запушваме дупката, защото почва да ме дразни и нещо вече. Го направиш. Така. И пак се връщаме.
Съжалявам, че видяхте, че отивам на креатив, ама просто тази дупка много ме изнерви. Виктора, не ми командвай деня в Майнкрафт, ще си Ето, открих го. така, тук още нищо. Кажи им, когато са... така. Виктор, кажи ми, ако са гласували за да. Тях мога да го правя. Ама ти самият не можеш да гласуваш, знаеш ли тази работа? Ако гласуваш, значи си измамник. Няма да гласувам. Не дай чакма. Даже в момента ще отида в гейминг канала, за да видя какво е направил Виктор. До сега. И това, което качих. Така, той е направил публикация. Какво е това, чек? Трия! Какво? Хора, Виктор е публикувал някаква снимка с Майнкрафт. Купчи. Казвам ви трия. Добре. Що ти не можеш ли? И е готово. Сега трябва да измисля остатък. Сега малко трябва да Сега. измисля. Така. Това... Аз сега ще направя инструменти. Мале, само ако някой е гласувал за да, това ще бъде ужасно видео. Аз сама се развих, тук си направих, имам си камък, тук дърво, събрах тук месо, крафтинг тейбъл си направих. Този път Виктор сега иска да ми прецака деня в Майнкрафт. Добре, да малко ще затворя. Добре. Така хора, правим си тук инструментите. И така хора, продължаваме. И страхата е сам. Не. Нико. Нищо. Къде? Петрова седиш ли? Ще имам въпроса. Бе, Павликени. Павликени е. Шири. От Павликени. Баща ми. Какво стана с картата? Кое? Ако казаха за карта. Карта готова, днеска бях в бяла, ама на мене не е дава. Трябва да си иди там. Какво? Трябва да си иди там. Да се надпиша там. Да се подпишеш. Чули? Ето само ще се подпише ли? Да. Така хора. Виктор ми затвори. И го няма. Утре ще дам пица, да си купиш каквото искаш. Чули? Добре. Фак. Тук купих лекарства.
нямаме и сега герой, ще трябва да сменяме времето. Добре, овца. Колко дай? Едно. Много малко. Какво? Нищо. Позвоним на Виктор хора. Виктор не гледа хора. Виктор ще ми командва да в Майнкрафт. Нови кокошки. О, бързо. Какво направи на качелото? А? Нищо. Как не Нищо. Що? Какво? Що нищо? Нищо. Що? Всичко наред ли би? Да. Майка ти пари даде? Дади ми. О, Дади ми да те почерпя. о, 5. 3-4, да. Пак е нещо. Хора, Виктор не дига. Кой? Виктор. Виктор. Да го слънем от месенджер. Просто ми видео. Тук е на линия и е видял съобщението. Видео, нали? Аз да погледна записа. Всичко работи. Така. Така хора, никой не дига. Кой? Продължаваме без него. Правим едно легоете, то и факли. Ето, факли имаме. Само вижда съобщенията, ама не дига. Така. Така. Ани ще отида. Отивай. Чу ли? Добре. Хора, какво да кажа? Виктора не дига. Чакайте час-две, в който може да ми командва за деня. Чао, до нови срещи и се пазете.